Даден ни е квадратният тричлен х на степен 2 плюс 16х плюс 9. Задачата ни ще бъде да го представим във вида х плюс някакво число а на степен 2 плюс някакво друго число. Очевидно, трябва да намерим тези числа а и б, кои ще бъдат за дадения тричлен. Може би ще попиташ, защо е нужно да се занимаваме с това? Веднага отговарям. Освен, че е едно хубаво алгебрично упражнение, с което да затвърдиш знанията си за използване на формулата за повдигане на сбор на втора степен, това действие, което се нарича допълване до точен квадрат, е в основата на доказателството на формулата за корените на квадратно уравнение и като техника се използва много често, когато става въпрос за решаване на такива уравнения или въобще, когато работиш с квадратни тричлени. И така, как да преработим дадения израз в този вид? Да преобразуваме първо израза, до който трябва да стигнем, и да сравним с дадения тричлен коефициентите. Х плюс а на квадрат е формула за съкратено умножение. Да я приложим. Какво ще се получи? Х на степен 2 плюс 2 пъти а по х плюс а на степен 2. И още тук имаме едно число b. Да сравним сега с нашият израз. Той изглежда така. Х на степен 2 плюс 16х плюс 9. За да запишем дадения израз в този вид, който се иска в задачата, очевидно трябва на мястото на 2 пъти а да стои числото 16. Да запишем 2а трябва да бъде 16. Това обаче означава за а, че трябва да има стойност 8. И следователно, ето тук на мястото на този множител А ще трябва да запишем числото 8 и тук на мястото на А също трябва да запишем числото 8. И така, за да получим този точен квадрат, към нашият израз трябва да добавим числото 64. Но нали няма как да си добавяме числа в израз? Така го променяме, за да остане израза същия. След като сме добавили някакво число, в случая 64, трябва и да извадим същото число. Тогава тук трябва да запиша минус 64. И сега вече мисля, че е ясно. Тези три събираеми всъщност образуват точният квадрат, който ни трябва според формулата за съкратено умножение. Да запишем тези събираеми едно до друго. Х на квадрат плюс 16х плюс 64. Остава да припишем още събираемите плюс 9 минус 64. Първите три събираеми можем да запишем според формулата за съкратено умножение в вида х плюс 8 цялото на степен 2. И сега остана да прибавим числото, което се получава като съберем 9 и минус 64, т.е. минус 55. С това постигнахме поставената в началото задача. Допълнихме до точен квадрат и записахме дадения израз х на квадрат плюс 16х плюс 9 в друг вид, в който едното събираемо е точен квадрат.